Е, тук хора, даже не съм взел и камерата, за да направя интрото. Директно само пробвах този воблер, на който на сутринта на него си го тествах. Взех просто да го тествам, че е малко по-дълбоко. Направо с първото фърване, някаква закачка. Тук още не сме се разопаковали, колегата още не беше стикова въдицата. Бам, и тази штука изкочи направо сама на брега. Няма такъв екшен. Брутално. Седенична кука имитира бабушка или червеноперка, обаче с първото мятане издранча. Баси кефа, не е истина, просто какво случи. Първото мятане и гол. Хайде да видим дали ще тръгне така и за по-напред. Не е истина, хора. Първо мятане, 2-3 твича, пауза и това животно удари. Е така обичам да стартират щукарските риболови, а не с мък и тежко интро. Как удари, брато? Ма съм взел яка тояга и не я усетих толкова много. Ай, видиме са с това. Значи в такова време кълвели, бе. Как наби изрода? Е, натам некъде метнах, бе. Та, викаш ме, чакала съм. Икаш като удари една, винаги има друга, а? Е така, само закачив нещо като водорасли и разтеглих малко. Пау! Викам, паси коста. Ама тая кука яко е беше ковнала. Нямаше откачане. Тука лятото ще е само на повърхност. Редно е да пробваме един капацитетски лур. Тип слънчакус. Само че без повод. Аз съм най-смелия, който мята 60 лева в водата без повод. Да видим дали ще има резултат на някоя изрудка. Дай. Уха! Точно за тая пръчка. Е, в такова време, хора, дойдохме тук да търсим. Миналия път ни блъскаха жестоки сомове. Сега излезна штука. Най-обичам така да ми стартират риболовите. Принципно, като стартира така риболова, до края е капо. Поне при мене винаги е така. Първото мятане е риба. Един път така бях хванал 2 кила американка в Гърция и след това 9 часа без пипане. Да видим сега дали ще се потвърди или ще имаме още успех. Смених при мамката. Да видим какво ще стане с мене. Браво, момче. Штука ли? Какво е? Еми, аре, де. Сега ще го видим. Ох, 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 котио, тая е добра. Тая е добра, бе, момче. Тука ли е кепа, бе? Мене ти да е кепа. Тая е дребничка. Как набива? Ай, замина си, ама беше добро. Това беше яко. То беше ясно, че се избери. Не, така като ги дигнеш нагоре и като се разметат, 50% се откачват. Да, беше хубавка. Беше такъв. А ти откъде я взе? Отвътре? Не, отвътре бе, това е там нека. Да. Да, правим разлика като вчера. Направо вчера там. Не мога да изтегнем, бе. Да, она е голямата ли? Явно нещо времето ги е възбудил. И гледай го това какво прави. А ти някъде отгоре и водината. То ти не сваляш долу. Пробваме тук в тия клечкорляци. Няма ли излезе някоя топалка. Малко по-късно ще ви покажа точно ти при мамки съм взел. Как съм отблъскал при мамки за две кутии в кутия за една. Е тук покрай клечките силно се надявам да има някой. Ама няма толкова късмет. Не спира да вали, хора, прогизнахме. Колегата, понеже няма никакъв воден стълб, якито се изнамокри яко и янцога и дрехите и влезна малко в колата да се постопли. Аз останах и ще поупорствам още малко. Той имаше по-чести удари от мене, понеже работеше с въртележки, сега ще ви покажа моите примамки какви са. Въпреки че сега понамаля малко, ако може да се каже, че е намаляло. Ето тук какво съм взел, какво ми е менюто за деня. Малко съм ги надънил жестоката работа, ама какво да се прави. Общо взето почвам да ви кажа горе-долу основните неща. Основните неща са, взел съм си джъркчета. Е, това е много хубав джърк и много лесно се води. Малкият му размер е малко по-труден за водене, но този мисля, че е подходящ за начинаещи. Тук има тапичка, в която тапичка може да я махнете и да сложите топчета дрънкалки. Също може да го оставите празен въздух без топчетата, без металните топчета и тогава джърка става по-бавно потъващ. Ако го набучкате с стереопор, може да докара някакъв съспендинг вид. Май месец е, а сме с зимни шапки. Времето е брутално. То освен джърковете, няколко вида джъркове имам. Имам и някакви такива брутални джъркове. Ей такива. На геле капацитето. За големи штуки и с тройки, дето по-добре да не ви забождат в пръст. А, е това е много интересно. Пак хендмейд.
тип слънчак или часовник, както го познават повечето, най-честата храна на щуката, както и тя, така и костур. Защото тия гадчета се въртат в нейната територия и тя ги дялка. Нещо интересно за щуката, тя не е такъв хищник ненаситен. Може да стои срещу бабушки в пасаж и въобще да не й дреме така 3-4 дена. Примерно изяжда една голяма каракуда или 3-4 бабушки за деня и после 3-4 дена може да не я търсите. Затова и риболова на щука е толкова труден, особено в водоемите, в които има много малка популация. Мисъл, вие ги търсите, чуете се, що не удрят, особено тук около София е много трудно да хванете щука. Както повечето от вас са забелязали сигурно. Ето, въртелещици. Препоръчвам на начинаещите, преди да се пуснат да купуват каквито и да било воблери, дали било то скъпи или ефтини от Алиекспреса, първо да си вземат въртелещици. Въртелешката е най-лесното, което може да използвате. Не се изискват абсолютно никакви умения. Мятате и въртите. Тя е задължителна и при напреднали, и при начинаещи. Другото нещо, което е клатушката. Тук съм взел няколко клатушки, хора. Ето, имам айфонската. Нея добре я познавате. Ако не я познавате, добре ще се запознаете. Тук е някаква, която ми се беше закачила на якито на Марто и така гравиран. Общо взето всякакви размери клатушки. За по-надълбоко, за по-наплитко и общо взето е това за клатушките и воблери. Задължително воблери. Днешният успешен воблер, много съжалявам, че не можахте да видите. Както слезнахме от колата, аз бях забрал камерата с първото мятане. Бау! Удари штука, сега ще ви покажа на кой воблер. Само да видя да не съм го загубил. А не, той ми е на въдицата. Ей това, перфектна имитация на роуч, 3D роуч. Роуч преведено на български, 100% би трябвало да е бабушка. Ей това е типичен бабер. По какво се различава бабушката от червеноперката? На бабушката очите са оранжеви, както и перките, и устата е отдолу, докато на червеноперката е отгоре. И полюспи и по много други начини, но това са най-лесните начини, които да различавате бабушка от червеноперка. Така, воблери и разбира се и силикончета. Силикони съм взел с вградена кука, такива, които да могат да минават през водорасли, както и такива с куката отгоре, които са и за костури. Тук имам нещо интересно, повърхностни примамки, но сега със сигурност не е времето. Ето грозничък прилеп, който може да го познавате от други клипове, само че там бових с бял, сега съм взел да пробвам кафеви. И това ви е воблери, силикони, блесни, клатушки, въртележки, общо взето това са ви основните видове примамки. Ето тук тиджита, тук се крие тримърче, това е тайно оръжие. Люси Дремалов ги прави шампиона по муха на България. С него ще ви запозная в някой друг клип, надявам се да е скоро. Аре, че ни остава още малко време да половим, нещо поспря, сега може да излезе някоя риба. Ай! Продължаваме, въпреки че дъжда се усилва, ние продължаваме да отпочваме. Сега слезаме ето тук, на по-дивите места, да видим дали няма да избръмчим някоя штука тук. Ето тук ги следи. И, има ли ги, няма ли ги? Арилите! Ай! Това, оп, чакам, че пъдна. Човек, тъкмо да си тръгнем и да се откажем от дъжда. И его. Бате, как се опъваш? Супер костур. Викаше, ти си помисли за штука ли? Да. То е много красавец. Ова. Еги, налитат в забраната като такова на метален полт и на въртележка. Това проводка ти удари? На нормално, леко си двачих само. Само бавно, на четворка червена. Това какво е, бе? Няма марка, ама е добро. Щом ги лови. Моите са без марка. Да. Ай. Хендмейд. Хендмейд. Тук ако натресеше... Как излезна този изродяк? Ама яко ли набива? Да бе. Като тук кило примерно. Да. Аз излизам. На той първоначалния удар и тласти са му силни. Тук що откачихме хубава риба, дали беше костури или штука, не е ясно. Защото тук костурите нещо поудяват. Точно е тази са туфите и има един прак, може би на прага удар. Златушка, да. Пробая тя, тая мога да я хареса някой бабер штук. Удар, удар. Ковнахме я. Тресе, нещо не тресе като штука бе, брато. Охохохохохо. Штукендър, пази се, че ще изстреля в... Да не ти я изстреля в... Ох, тая е хубава, брат, тая е мега. Хубава штука. Още една за приходи. На оранжавейка. Тая мога да е била твоята, ама твоята беше друга, твоята удари по-голема, човек. Как дръна това.
Ай, сега си направим една снимка. Ударил е в 10. Паметта на камерата стигна точно да запишем удара на щуката и вадене. Тоест не е удара, да я за малко да изтърва заради удара, обаче се беше ковнала точно в 10. Продължаваме, имам още малко време, тъкмо дъжда спря, обаче трябва да си ходим, така че се надявам поне да дръннем още нещо голямо. На колегата нещо му изкочи, буквално е тук в брега, в водораслите, само чуно глуп. Не можахме да го видим, щука ли беше, том ли беше, костур ли беше, но беше едро. Ай. Е, ти сериозен ли си? Да. На този голем джърг, брато! Смяте, е това вече е за снимка. Да. Не, истина. Абе аз го усетих, викам, ей това как удари, дрън и града. Е, това не можах да го разбера, уж сложих този джърг да лова малко по-големи штуки, а то този костур тръгна да ми изнасилва слънчевката и се нахака на големите куки. Ей го, перчавец. Чай сега да го освободиме. Това беше от нас, аз имах 2-3 удара на штука, той имаше повече удари, това е едно штуче, ама се откачи. Да, обаче у най-голямата, сега ще ви покажем скоковете, каква хвана оня ден. Брутална риба. Колко каза, че? 80 сантиметра звяр. Ама акробатична, не стига, че е дълга, беше акробатична. Оу, yeah, baby! Yeah! Леле, майко е бати зверо. Гледай го. Погледа ни го, брат. Гледай. Леле. Еми това е, хора, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да щупите subscribe бутона и се абонирате. Ай!